Здравейте! Днес ще ви покажа как да навиете плетено вълкно върху макарата. Имах няколко въпроса от начинаещи как да навием плетено вълкно върху макара. Дори някои, които са напреднали, го правят по грешен начин, така че ще е полезно за всички да видим точно как става. Първото и най-важно нещо, което трябва да направите е да навиете, първо се навива монофил. Взимате си монофил, който е примерно ефтин 2-3 лева, 0,25 е напълно достатъчно. Какво ви е необходимо, за да си сложите вълкното на макарата? Първо, макара, въдица, може само долната част от въдицата, монофил и плетено вълкно. Кърпичка и клещи, ножици или каквото още имате, се слага монофил. Монофил се слага, за да не се хлъзга самото плетено вълкно. Плетеното вълкно се, ако се навие само плетено вълкно на шпулата, в даден момент то почва да се извърта. И дори да сте затегнали аванса на макс, самото вълкно се завърта. Виждал съм го наживо, един приятел го беше направил, докато бяхме на пъст. Беше доста студено и му се въртеше цялото вълкно, ето както го хванеш с пръсти, се върти. Затова е хубаво първо да се навие монофила. На някои макари дори има гумена лентичка отдолу на макарата. Аз в момента няма как да ви покажа. Тази няма, но няма как да ви покажа защо се върти, защото отдолу е само метал. Взимате въдицата и ролката с монофила. Прекарвате през последния водач на пръчката. Ето как става. След което завързвате за шпулата на макарата. Винаги това е доста често срещана грешка и аз го правя доста често. Завързвам първо монофила, след което тръгвам да въртя, обаче съм забравил да отворя сковата и съответно не се получава. Задължително отваряте сковата, след което завързвате монофила. Хубаво е да направите добър възел с кюб, който да е самозатягащ се, така че да не се изхлузва лесно. Като направите този възел, навивате до такава степен, че да покриете плътно шпулата. Нужни са 2-3 слоя монофил. Не е необходимо да запълвате толкова много. При мен е така, защото самата макара поема 300 метра 1,5. Аз с вълкното, което разполагам, имам само 200 метра. Така че съм сложил подложка от 100 метра. И не съм я развалил, защото е много трудно да оцелите точно каква е подложката. Защо ви казвам възела към макарата да е здрав ли? Сигурно се чудите, едва ли риба ще успее да ви развие до края на шпулата и финалния възел ще я задържи. Възможно е някой път и това да се случи, но наскоро ми разказаха много интересна случка, при която с каяци си ловят на попери навътре в морето, след което някаква вълна обръща каяка, момчето, което е с въдицата си, изпуска въдицата му пада на 50-60 метра дълбочина, такъм, който струва между 2 и 3 хиляди лева с макарата и пръчката. И единственото, което го спасява, е, че шпулата е била отворена и попъра е стоял отгоре. След което той хваща попъра и издърпва с вълкното си, издърпва въдицата. Ако възела беше кофти, нямаше да успее да измъкне макарата и въдицата от такава дълбочина. Така че винаги се подсигурявайте и правете всичко както трябва, пък не се знае в кой момент това ще ви се отблагодари. След като монофил е навит на шпулата, идва ред на плетеното вълкно. Хубаво е плетеното вълкно да се завържи с малък и финен възел. Такъв възел е FG кнота. Ще ви покажа в друг клип точно как става FG кнота с по-дебело вълкно. Може да го видите долу в описанието. Общо взето е нещо такова. Един път отгоре, веднъж отдолу. Отдолу, отгоре и редувате. Тук едва ли ще успеете да го видите точно как става, но с дебелите вълкна ще ви покажа.
Другото, което забравих да ви кажа, е да си приготвите или мокра кърпичка, или някакво парцалче навлажнено. Ще ви е необходимо. Плетеното влакно при нагряване и при въртене доста реже пръстите и е много неприятно. След като направите около 10 намотки с FG кнота, може да направите още 10. Препоръчвам FG кнота, защото е здрав възел и е доста фин по влакното. Не е необходимо да има някакви тежки бабуни или някакви други възли. Хубаво е, нали, да затегне. Ето, от 10 пъти. Ето вече след като възел е затегнал хубаво, след като възел е затегнат, режете тук максимално близо и въкното, така че режете и плетеното. И виждате какво се получава. Просто продължение на влакното, без да има някакви възли и някакви други. Някакви възли, прекалено големи бабуни и така нататък. Върти по часовниковата стрелка, както и влакното трябва да го направите, така че да се измъква, и то обикновено го навиват по часовниковата стрелка, така че да няма проблем. Хващате с парцалчето тук. Може да го направите по различни начини, не е задължително да е с мокро парцалче. Но не препоръчвам да хвърляте шпулата в леген. Може да го направите по различни начини, не е задължително да е с парцалче. Въпросът е да има постоянно напрежение, с което да навивате. Въпросът е линията постоянно да има напрежение, за да няма бради след това. Може да го навиете по различни начини. Не препоръчвам да хвърляте шпулата в леген и да въртите, защото когато въртите някой път шпулата изкача от водата и се образува празно място, след което може да ви направи бради. Това е една от предпоставките след това въкното ви да прави бради при неправилно навиване. На доста колеги се случва, освен, нали, другото е качествената макара, доброто редене и въкното. Ето какво правите. Хващате тук с пръсти и навивате. Важно е да има напрежение. И си свирите на китарката. Така, цели 200 метра. Цели 200 метра си свирите на китарката. Може да си... Това е правилно навито въкно, което е доста стегнато. Сега всяка макара реди различно и моята не се ме настроя да реди перфектно, но важното е въкното да е стегнато, така ще избягвате за бъдеще доста бради. След което прекарвате въкното през водачите на въдицата, правите един FG кнот, който се единява плетеняк с фурокарбон и сте готови за действие. Общо взето, това е. Надявам се да съм ви бил полезен. Абонирайте се за канала ми, натиснете долу камбанката и ще се видим до следващото видео.